Здравейте, драги приятели! Аз съм Маринов и в днешното видео искам да ви дам 5 съвета за успех при нов проект. И някои от тези съвети предварително ви казвам, че ще са малко противоречиви с други неща, които съм ви казвал в други видео. И за да не ви се създаде противоречие в съзнанието, първо искам да ви обясня, че тук говоря за а, това как да създадеш проект, да започнеш нов проект а, с. Минимални а, усилия, за да разбереш първо дали има успех. А, така че тук е вкарана малко по-завъртяна стратегия. Представям тези пет съвета и ако все пак имаш някакви въпроси, задай ги в коментарите под видеото. За мен винаги е удоволствие да ви отговарям, когато имате някакви. Особено, когато имате някакви конкретни въпроси. Така че, да започнем с първия съвет. Опрости процеса максимално. Дори това да доведе до малко по-низко качество. Важно е да опростиш процеса поради няколко причини. Първо, финансово това ще се отрази по-добре. Няма да има нужда да правиш голяма инвестиция. Първо, защото може да нямаш достатъчно ресурси за да го направиш. Второ, защото може да е прекалено голям риск и да не се знае дали тази инвестиция си заслужава. И третата точка, която според мен е много важна, е това, че ако ти преди, преди да стартираш един проект, Пример ти давам, започваш един YouTube канал като този. Преди да го направиш, много хора си мислят, ама на мен сега ми трябва тази камера и трябва да се науча да снимам по този начин. И после ми трябва тези светлини, обаче аз трябва да изуча това. И, и с чувствителността, и после блендата. И те създават, тези хора а, създават огромни условия, преди въобще да стигнат там да стартират проект, който евентуално може да проработи или не това се досеща, че не е много окей, okay, защото освен, че може да са на празно всички тези инвестиции на време, усилия и финанси, освен всичко това, е твърде вероятно, когато ти, продължавам с пример за YouTube канал, започнеш да правиш видеа, много е вероятно да до третото, четвъртото или петото и след това да се откажеш, защото ще ти умръзне. В смисъл, ще си кажеш, ама аз не виждам резултат. В смисъл, качил съм 4-5 видеа имам общо по 15 гледания, като 14 от тях на всяко видео са мои приятели и някой се е объркал в YouTube и е кликнал. Какъв е смисълът цял ден да записвам и обработвам едно видео, за да го публикувам и да го види един нов човек? Няма никакъв смисъл в това. Затова е много по-добре, ако започваш YouTube канал, да започнеш с телефона си. Да работиш с телефона си по възможно най-лесния начин. Ето това нещо може да го. Прехвърляш върху която и да е друга бизнес идея или проект, просто опрости максимално процеса, за да имаш емоционалната сила, времето, ресурсите като време, финанси и познанията, за да можеш да стартираш възможно най-рано и да можеш да поддържаш едно определено темпо в достатъчно бърз, достатъчно дълъг период, за да можеш да видиш резултати, които обаче след това ще дадат нови сили за да продължиш. И тогава вече можеш да подобриш. Но започни с много прост процес. Не се притеснявай, че това ще доведе до по-низко качество. Качеството винаги можеш да го подобриш с времето. Но това, което не можеш да направиш е да свалиш качеството. Защото ако ти започнеш с невероятно високо качество а, и процесът ти е толкова сложен и тромав, че след време решиш да го понижиш, тогава вече е ковти не можеш да сваляш качеството. В бъдеще можеш само да го повишаваш, защото ако го свалиш, ще разочароваш много хора. Съвет номер 2 се състои в това да заложиш на органичен и прогресивен ръст. Много хора искат много бързо да се слушат нещата. А, ще продължа примера с YouTube канала. Ако ти стартираш YouTube канал и имаш някакви заделени средства, много лесно да се досетиш, че можеш да платиш за Google реклама в YouTube, така че повече хора да гледат видеата ти. Това е много лоша идея. Ако ти направиш нещо такова, а, да, ще има някакъв минимален ефект, но той ще бъде, ще ти създаде кофти иллюзия, фалшива иллюзия за това, че постигаш някакъв успех, защото в момента, в който спреш кранчето на парите, успеха ще падне. Друго нещо. Когато ти създаваш един нов проект и се опитваш да го развиеш, много по-добре е органично да се развие той и бавничко, за да можеш поетапно да се справиш с всеки един нов проблем, с който ще се сблъскаш. Ако бързаш, казвал съм го в много други видеа, ако бързаш, тези проблеми ще ти се изсипят на главата и ще те ударят изведнъж много. Няма да можеш да се справиш с това и най-вероятната. А посока би била назад. Просто защото няма да можеш да успееш. Как ще стане това нещо? Начинът да стане това нещо е да се развиваш органично и прогресивно. Когато ти постигнеш едно ниво и постигнеш стабилност на това ниво, примерно ниво на качество, ниво на брой клиенти, какъвто и е тип интензитет, когато постигнеш стабилност, тогава да го осложниш или да предложиш повече или да поемеш повече клиенти, за да може това нещо да бъде прогресивно. А не да се бориш за много клиенти или за голям успех и е когато се окаже, че има един, една малка грешка в целият ти процес, която обаче забавя всичко друго, да е изключително трудно да изчистиш тази грешка. Това нещо се случва прекалено често. Прекалено често у е хора, които познавам, виждам, работя с някои от тях, познавам се с други. Виждал съм го много често. Така че, заложи на прогресивен и органичен ръст. Ще отнеме повече време, но ще имаш повече стабилност и по-висок шанс за успех. Съвет номер 3 е нещо, което тези от вас, които са гледали много видеа, чели са книги свързани с бизнес и с предприемачество, са го чували. 100% съм сигурен. Но някой от вас пък може и да не са. А именно, търси наслада в процеса не в крайните цели. Не ставай всеки ден от леглото с идеята, че ти някой ден ще се пенсионираш, някой ден ще си купиш еди каква си къща или ще постигнеш еди какъв си успех. Ставай всеки ден с любов към процеса, към бе като мравчицата. Тя всеки ден се събужда и отива да носи едно-две зранца. Едно-две зранца ще донеса днес. Но когато сме голям екип, носим много зранца. И когато дойде зимата, сме спокойни. Така че, съсредоточи се върху бавния процес, но трябва да се влюбиш в този процес. Наскоро публикувах и видео, в което говоря за това как да се задреши един бостъргач в бизнеса. Ей, там е схемата. Трябва да се влюбиш в процеса, за да може този процес да ти доставя удоволствие и да. Ти да се задоволяваш от това нещо. Твоята заплата да бъде възможността да работиш върху този проект. По този начин си избирай проектите, по този начин се мечтай. Да, да ти е мечта да работиш с това нещо, по този проект, по този начин, с тези клиенти. Това да ти е мечтата. Не това, че евентуално ще спечелиш еди колко си пари, или ще създадеш еди колко си голяма компания, която обаче. Може и да не стигнеш до там, защото всеки ден ти ще се чувстваш изтощен, защото още не си стигнал до крайната си цел. Забрави крайната цел. Поставяй си високи цели. Абсолютно те съветвам да си поставяш високи цели, но не и това да бъде главната ти, главният ти фокус всеки ден. Фокусирай се върху ежедневните малки задачки, които ще те доведат до там. Съвет номер 4 е свързан с пак органичното израстване, защото той състои в това да се опиташ да направиш всичко сам. Сега, това е противоречащо, а, защото аз много често съветвам хората, не прави всичко сам, тъй като всичко, което направиш, ще бъде половинчато. Ти не си експерт в нищо. По-добре намери един експерт за всяко едно нещо, найми го той да го направи, наеми друг експерт за другото нещо и той да го направи, за да си сигурен, че всичко е направено добре. Дам ти прост пример. Ти можеш да си направиш вебсайт. Абсолютно можеш. И той може да бъде много красив като дизайн, може да бъде дори функционален. Но в много случаи не се заслужава. Защо тогава сега? Те съветвам да си направиш всичко сам, ако стартираш с нов проект. Защото е много важно да познаваш всички детайли от този проект. За да спестиш, вре... за да спестиш пари, можеш да пожертваш време и да направиш, примерно, веб-сайта за бизнеса си или за проекта сам. Направи го сам. Развий го. Нека проработи. Създай приходи. И тогава плати на някой, за да направи наистина добър сайт. Но за да стартираш, може да направиш нещо, което наистина работи, наистина е добро, просто не е перфектно и не ти коства почти нищо. Заслужава се. Също си заслужава, пак казвам, да платиш на някой, за да ти го направи страхотно, перфектно и 100% работещо от много гледни точки, защото ти няма да се замислиш за скоростта на сървъра, за това как ще се отваря от Германия и как ще се отваря от а, Англия, а, за това... Какво е нивото на сигурност за това как ще се позиционира в Google, ти ще замислиш върху това да изглежда добре и всъщност да върши работа. Но това, от което имаш нужда в началото, ти нямаш нужда от повече в началото. Така ще направи си нещата, които можеш сам, за да познаваш целият процес. Най-добрите собственици на бизнеси, на огромни бизнеси, са тези, които могат да влязат в техните собствени фабрики, да се поразходят, да отидат при някои работники и да му кажат ей това нещо, ей така. Защото. Следващата точка, следващото звено на веригата, като го получиш така, ще има затруднение. Това ще стане по-бавно. Това ще се отрази на това, то ще се отрази на другото и в крайна сметка ще имаме по-малко печалби. По-малко печалби трябва да съкратим от някъде разхода за заплати. Някой трябва да остане без работа. Така че по-добре се постарай да го направиш точно така. Кой може да каже такова нещо? Някой, който е минал през целият процес, който познава целият процес, който е бил част от цялата верига, от всяко едно звено. Това е причината, по която ти препоръчвам, главната причина, по която ти препоръчвам да направиш всичко, което можеш сам. Не защото ще бъде добре, а защото в бъдеще ще можеш да познаваш всяко едно звено и да поддържаш веригата добре работеща и добре смазана. Съвет номер 5. Също съм го споменавал така откъснато в други видеа. Не си взимай печалата. Не можеш да развиваш един бизнес продължение на година или две, и да си вземеш печалбата. Или иначе казано, всички пари, които влизат, да излязат, за да си купиш нова кола или къща, апартамент или дори каквато и да е друга по-малка глупост. Опитай се да реинвестираш всичко, което печелиш, защото се получава така наречената сложна лихва. Колкото повече реинвестираш, толкова повече печава, колкото повече печава, толкова повече възможност за реинвестиция. Същото е както при търгуването, също е както при а, акциите, криптовалушите и тем подобни неща Стреми се първите години Да не търсиш печалба Но всичко, което спечелиш Естествено, трябва да едеш, трябва да си гледаш семейството Но всичко, което можеш, го оставяй в бизнеса Така, че да се реинвестира И да имаш повече инструменти За по-оптимален процес За по-бързо обслужване на клиенти Съответно, капацитетите за обслужване на клиенти Да бъде по-голям и съответно печалбата ти в края на следващия месец да бъде по-голяма. Така че реинвестирай, не бързай, не се преснявай от това, че приятелите ти са на 2000 лева за плата, а ти носиш вкъщи 500 лева за плата. И уж имаш собствен бизнес. Не се преснявай от това. Така ще бъде известно време, ако си отговорен и след това няма да мислиш за такива дреболии. Просто реинвестирай и не бързай да си вземеш печалбата. Всички тези пет съвета не са супер сложни, но ти дават яснота за това как да не допуснеш грешка при стартирането на един нов проект. А независимо дали за първи път стартираш проект или имаш доста опит в това, съм сигурен, че все някой от тези съвети ще е бил нещо ново за теб. Също така със сигурност имаш приятели в твоето обкръжение, които се занимават с предприемачество, винаги чувъркат нещо, винаги а, мислят върху някаква идея и някакъв нов проект. Препоръчвам ти да им изпратиш това видео, за да могат да го разгледат, да помислят върху тези точки и да увеличат шансовете си за успех. Ако е така, просто им го сподели, изпратим го по месенджер, фейсбук, ватсап, каквото и да използвате, а, просто бъде полезен и на твоите приятели по същия начин, по който аз се опитам да бъда полезен на теб. Okay? Аз съм Ильян Маринов от Flashgate, ще се видим съвсем скоро в следващото видео и до нови срещи, приятели. Чао!